Реших да снимам кривата си тиква в профил за начало на моя исландски пътепис. Без причина. Ей така, гледайте до край, не сте били никога на такова място. Гарантирам ви. Здрасти, брат! След нощен полет от 7 часа и половина, от които чист съм бяха около 7 минути, предстоеше един дълъг ден на тази тотално друга планета. Ето така започва приключението ми в Исландия на една табела на Рейкявик. Току-що самолетът ни кацна точно преди час. В момента сме на един крайпътен супермаркет, където закупих първия си сандвич в Исландия на цена от 8,50. Тук всичко е екстремно скъпо. Идването ми тук, разбира се, е благодарение на моите приятели от карта Holiday. Специален шаут-аут за агенцията, която успя да ме доведе тук. В първия ден беше заложено да разгледаме столицата Рейкявик. Град с 120 000 души от общо 350 000 в държавата. Столица колкото Люлин, на държава колкото Варна. А на територия Исландия е точно колкото България. Хората обаче не крадат, не се мразят и не случайно са в топ 15 на страните в света по жизнен стандарт. Преобладаващата емоция на лирическия герой по време на целия престой беше спокойствие, спокойствие и пак спокойствие. Това е единственото нещо, което чувствам в момента. Според глобалния индекс на миролюбието, Исландия е най-спокойната страна в света. Първа беше църквата Халгимскиркя. Сега вече започват трудните произношения. Формата е скандална просто. Направена е така, за да напомня избухващ гейзер или нещо друго. Але. Маняци във ей, тая църква зад мен е най-големия орган в света. Музикален орган. Да. След това отидохме до една легендарна постройка. Нещо, което много ме впечатли като информация е, че в тази къща зад мен се е състояла повратната точка за студената война. Срещата на върха през 1986 година от Роналд Рейган и Михаил Горбачов. Ето тук са били тия двамата пичаги. Иначе градът е изключително широк, подреден, комфортен и чист. Перфектен е за семейства, но според мен на по-младите хора може и да им отеснява от време на време. Сградите на най-важните институции са изключително кокетни, свежи и непретенциозни. И точно до парламента, ето тук в тази зелената къщичка, работи министър-председателя. Добре, брат. Веднага след китното центърче щяхме да разберем отблизо защо на Исландия и казват земя на огън и лед. До сега иначе се разхождахме в Рейкявик, столицата на Исландия, или Рейкявик, както я казват тук. Не съм изключително, как да кажа, впечатлен. Градът е много разтлат и е много широк, с много дълги улици, но като цяло не се случват много неща в него. Истинското така удоволствие и хората идват в тази държава не заради столицата, разбира се, а заради тези гледки, които те първа ще видим. В момента едва първи ден е, не сме се наспали като хората, само си оставихме нещата в хотела, но директно решихме да дойдем по програма към един действащ вулкан. Тоест, те първо очаквам да видя някакви лави и работи. Аз, естествено, понеже съм пионер в много неща, реших да ходя изолиран от групата. Оказва се, че този вулкан, към който отиваме в момента, е световна забележителност. В нито един момент нямах никакви съмнения, че за мен престой тук ще бъде изключително пречистващ. Защото въздуха, тишината, спокойствието. Просто не мога да се съизмерят с нито една дестинация, на която съм бил, а това е едва първи ден. Просто все едно сме на луната, това е. Така, тук вече качваме лево. Виждате това, което дими в момента. Това не са кумини на катун, напротив. Това си е лава, или по-скоро, айде, бивша лава да го кажем. Сега, защото съм голям газар, отивам да видя за какво иде реч, ма няма да е желателно да го пипам, нали? Добре, вече сме тотално до бившата лава. Господи, Боже мой! Господи! Ле-ле-ле-ле-ле! Не, това е твърдо. Това отдавна е твърдо. Обаче, ето ми, например, там дими много повече. Ле-ле! Абе, топло е, бе, брато. Ето, тъй като пипнеш си е топло. Топло е наистина. А преди малко и тук някъде димеше нещо. Чакай, че момента е драматичен. Това, да, топло си е. Това представяш сега да гръмне в кадър.
Интересно е, че космонавтите от мисията на Аполо 11 за стъпването на Луната са дошли да се подготвят именно в Исландия преди полета си, поради големите сходства между терена тук и на Луната. Приятели, така ще завърши ден първи в Исландия. Само искам да ви покажа къде съм в момента, за да осъзнаете мащаба, за който говорим. Ето това е цялото плато с отминала лава. А ето оттам може ясно да се види фактически откъде тя се е спуснала и не случайно там дими най-много. А ето това, което виждате в далечината да присветква, ето тук, това е просто полицейска кола. Ден де започва, в момента сме пред един кратер, който е създаден от вулкан. Вулкан, който по някакъв начин се е глътнал надолу и включително се е образувало езеро, което е изключително чисто и в същото време безоточно, т.е. водата не отива никъде. И сега ще отидем ето по тази стълбичка, за да видим колко всъщност е чиста водата. Не е прост бай ти ганя да купува вода. Няма как да не я опитам тази вода. Опа. Добре, много се надявам да нямам някой инцидент. Ми е много интересно колко е чиста всъщност. Ми не е зле. Мале, колко е минерална. Абсолютно на всяка където отида и просто си умирам за тази почва да я вземам, да я пипам, да си я нося в България. Погледнете за какво става дума. Супер истинско. Нещо много странно за исландците е, че вярват в елф яма. Така вярват, че дори когато строят пътища и пътищата се съобразяват да не минават през къщичките на елфите. Те, разбира се, нали, те са си ги направили сами хората, но въпреки това, нали, се съобразяват. От кратера Керит на възраст от 6500 години се насочихме към нови екзотики, батко. Колкото и да ви прилича това на оранжерия за марихуана, не е това. Това е ферма за домати, една от най-големите в Исландия. И тук предлагат абсолютно всякакви видове доматени, десерти, основни и така нататък. Включително има и доматен сладолед, който съм на път да пробвам. Please do not touch the tomato plants. Breaking the law, breaking the law. Моля, не пипайте доматите. Аз живея на ръва, бе. Не доматен сладолед, доматена бира. Ето това е моя фаворит. Това е нещо истинско, както виждате. Ето тук пише доматена бира, 1200 крони, което е приблизително около 15 лева, 330 мл. Ето го, бе. Ето го котенцето, бе. Ето го, бе. Виждам какво. Майко, ох, моля, и домачи. Бира от домачи. Я видим сега, какво не харесахте на тая биричка. Взимам си питието. На здраве. На здраве. Ах, много е хубаво. Ау! Аз съм веган все пак и затова пия доматена бира. Искам да ви покажа ултимативната газария в Исландия. Това е да си направиш паркинг за собствения ягуар. Ей, такова, дето всички други ще ги смажат. Ако случайно паркират. И ето го ягуарчето. Това е малко набор на дядо ми. Обаче никак не е лошо, бе. Никак. След фермата посетихме първия гейзер някога, дал името на всички гейзери по света, както и известният му брат Строкор. Цялата местност около тях е с клокочещи води и небесно-сини езерца, получили цвета си от минерални отлагания. Като цяло не е добра идея, много да се къпем. Тук големия гейзер Строкюр. Знам, че си направихте вече някакви аналоги. Та големия гейзер на име Строкюр гърми на 6 минути, така че сега ще седна и ще почака малко да ви го покажа как се. Както виждате, тук се намира и оригиналния гейзер. Протогейзер е първият гейзер в света, от чието име всички други гейзери се зоват по този начин. В момента той не изригва, но когато е изригвал е достигал до 80 метра. Това е шефа на гейзерите.
Гигантският водопад Гюдалфос беше следващата ни спирка. Името му буквално значи Златният водопад. Това безспорно е най-популярният в страната. Намира се на 120 км южно от Рейкявик. Водите му се изливат от цели 32 метра. Предполага се, че се образувал в края на последния ледников период. Дълбочината на каньона, където пада водата, достига до 70 метра. Само някой път се създава известен дискомфорт за това, че на всяка атракция, водопад, гейзер или нещо такова, оп-оп-оп, трябва да прекараме много малко време, от порядъка на 20-30 минути, за да успеем с цялата програма. И затова в момента ми се налага и да побягам. Истината е, че сетивата толкова много ти се насищат. Отделно аз започвам да чувствам някаква тотална преса от ситуацията, да направя максимално много снимки, да заснема максимално много кадри и така нататък, което ме напряга. И е абсурдно, че можеш да се напрегнеш на такова божествено място, но е факт. Но е факт и особено нещо, за което съм наистина бесен някой път, е това, когато дадеш на случайен човек просто да ти хване един кадър. Той всеки път ще се постарае да ти отреже я глава, я крак, я гледката зад теб. Никаква композиция. Така че това определено е един от недостатъците да пътуваш сам. Винаги зависиш от някой друг да те снима. Я случиш на човек със сусед, я не. Последната ни спирка за днес е националният парк Тингвелир. Тук се срещат северноамериканската и евразийската тектонни плочи. Не знам дали знаете, но Исландия уверено върви не към Европа, а към Америка заради движението на тези земни маси. Просто атракциите са супер много, аз вече се обърках кое какво. В момента пък ни докараха на разделението между двете тектонски плочи, между Европа и Америка. Това вече е супер готино. В момента съм в Америка, защото минах по един мост. Преди малко бягах в Европа. Ето е цялата философия. Там е Европа. Хоп. Хоп. Америка. Не знам защо тук са решили, но тук е основан първия парламент в света. Ето е каштурка в далечината. Това е първия парламент в света. Едва 2 от 6 дни бяха минали, а то само гледки, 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 красоти, зеленина, свежест, пречистване. Какво друго мога да кажа? Ай, стига толкова за днес, прибрахме се в Рейкявик. На третия ден исландското време демонстрира това, което така или иначе очаквах вече 2 дни. Валя през целия ден, брули ни як вятър, спирахме за по буквално 15-20 минути с автобуса, колкото да направим няколко снимки и веднага се прибирахме. Бяхме на полуостров Снайфедлснес, северно от Рейкявик. Известно място за скални образования и черни плажове. Маняци ден 3 в Исландия. Ходихме вече на няколко типа скали, много зверски валеше, затова дори не съм вадил камерата. Ето обаче сега искам да ви покажа постата, на която ние спряхме. Погледнете. Общо взето в тази част на острова гледките са предимно това. Черни пясъци, много каманаци, изключителен вятър, дъжд. Включително ние разменихме програмата, защото разбрах, че ако бяхме решили да дойдем на същото място утре, пътя щяло да бъде затворен. Значи смятай какво ще се случва. След това спряхме на един водопад, който беше направо скромен в сравнение с гигантския такъв от предния ден. След Исландия вече, ако ми кажат в България ай на водопад, ще кажа мерси, мисля, че съм си начесал крастата. Измежду дъжда се подкрепих с една местна биричка Викинг. Тя малко с интензивността на Радлерче, ама не и си. Минаха още 15 минути. По същия начин ни докараха на друга гледка, може би още по-хубава от предната. Не знам, за мен това е... Това просто е нереално. Просто е нереално. Според мен Исландия много ще се хареса на някои много големи интроверти. Хора, които по принцип не обичат да ходят около хора, защото наистина е супер пусто и в същото време е толкова осамотено място и можеш ти самия да останеш насаме с мислите си. Нещо, което не беше в програмата, беше плажа с големите черни камъни. Тук наистина имаш чувството, че си в Игра на тронове или Властелинът на пръстените. Исландеца, който ни предвожда тук, разказа за тези камъни, които сега ще ви покажа, че са използвани за изчисляване на силата на хората и на конкретно на рибарите. Тоест, те са ги вземали просто и който може да вдигне по-голям камък, вземат него. Това е точно като интервю за работа. Вече имам чувството, че ще ме атакуват някакви елфи сериозно. На този плаж има включително някакви
ламарини, това е някакви корабокрушенци ли е имало тук. Отломки от кораби ли са това, брато? Значи морето в момента е супер френдли. Аз се едно съм на централния плаж в Аспарухово. Така както виждате, пълна ивица с хора. Какво настъпих, бе, Боже мили? Какво е това, бе? Това са някакви прилича на паста. Всъщност са техните водорасли. А камъните колко са хубави. Как ще си взема сега? Гледай ги, бе, човек. Те, мале, мале. Те, то, гледай го. Гледай го. То е просто да си го вземеш и да си го сложиш в хола. Много исках да направя студено потапене в морето, ама как да стане с тези вълни, няма как. Това бяха първите 3 дни от общо 6-те в Исландия. Земята на огън и лед. Благодаря отново на Карта Холидей и напомням, че има чартърни полети на 1 октомври, както и за великденските празници, ако искате да видите наживо тези извънземни красоти. Линк ще отдолу в описанието на клипа, за да прочетете офертата, а ако искате символична отстъпка, пишете на инстаграма ми stefan.popov.chefo. Абонирайте се за канала ми, цъкнете една камбанка, за да ви извести когато кача втората част от приключението, където посетих още 27 водопада, най-големият ледник на острова, както и популярната синя лагуна, в която буквално се разложих от кеф. Това е моят влог от Исландия и това е моят начин аз да предам емоцията си. Без пренасиленост, без евтиност, без излишна показност. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.